И здравейте хора, днес ще играем в Skywars! Чудесно! Спечелички! Не мога да говоря. Среда. Хора, за да не мога чак толкова. Като предишния път, как помните ли, когато... Кога сняхме клиповете, как сам не лагаш. И сега, бинг, няма никакви лагове. Защо съм огладняла? Защо съм огладняла? Значи те сега бинг. Падам долу, да, знаеш си, ето казах ли ви? Да, ето, бе. Сега отивам в лоби. Сега ще се опитаме да минем мап. За кратко време. Господин Гащ. Пинка гледа в момента Heaven Bull, който прави хубави клипове. Абонирайте се за Heaven Bull. Сега. Бинг. Сега ще ви покажа какъв звук ще се чуе. Ако се чуе такъв звук, това означава, че ще ми взима сърчица. Обаче, пак не ги взема. Тоест... Паднах. Сега ще почнем да играем. Сега ще успеем да играем или 4 или 5 игри. Или 10. Аз ще видя за как ще умре. Или пък ще го победя. Как искам да ме убия тая? Ах, полудях хора. Killed by Void. Ще килна се тебе един Void. О, yes! Така има вип, ще го направим с Тими. Ще му направим тимче. Yeah! Yes, с него сме тим. Тим сме с VIP хора. Хора, тим сме с един VIP. Ако някой дойде тук, тъй ще го спукаме. Уау! Сето аз бях на тим, сякаш. Тук поне няма никой. Рейдет. Yes! Yes!
Que eu não estou sem baifão. Не, нека нещо такова. Се найдеш му чипим пътчето. Или пък по-скоро честчето. Падай. Виждаш ли как пада? Гаден. Да, мата няма тук никой. On тим съм с... От... Не, често. Това трябваше да бъдем тим с нея. С този крипър. Простия. Ай, тимче. Тим. Тим. Хавоно! Ами, ще си играем с... Четири, три, О, ес! Такон меч. Ес, хора, айрам меч! Ес, уе. Ще взимам това. Окей, сме готови. Почти. Пак! Не, хора, така или иначе, в никоя игра няма да победим. Няма баш. Няма никой. Дано да няма никой. Cold Ice. Skywars. Бора. Не! Ау. Ами хора, това ще бъде от мен и довиждане.